След като учениците заемат местата на възрастните и за ден се потапят в живота, работата, ежедневието на големите, защо един от успелите мъже да не се върне за няколко часа в училище, за да усети съвременната атмосфера там? Учениците от 7-ми Б клас били уведомени, че ще имат нов съученик, който живее в Америка. Вместо някой на тяхната възраст, прага на класната стая прекрачва човек с няколко световни рекорда зад гърба си и спортист номер 1 на град Гоце Делчев за 2015 и 2016 година – най-силният мъж на Америка. Изненадата е голяма, но няма място за бурни емоции, защото часът е започнал и трябва да продължи. В час по рисуване влизаме с Димитър Саватинов и това е само първият от неговата учебна програма за деня. В ръцете на големия мъж крехкия въглен е в опасност. С него той има за задача да нарисува човешка фигура. Накрая се получава наподобяващ човешката фигура силует, но благодарение помощта на неговото другарче от първия чин съученик и съименник Димитър. Учителката Карайлиева също помага. Изкуството изисква време, а и жертви, в случая 10 изцапани пръста. Твоите съученици днес те питат дали си бил добър по математика. Смятане, да. Но математиката лично никога не ми е харесвала като предмет. Абе, доста така любими предмети имах, но един от, така, от най-интересните ми беше история. Хората са казали, че като си знаеш историята, можеш да създадеш по-добро бъдеще. Ако си концентриран върху това, което правиш, да кажем, първо, ето така, сега сме в училище, ще можеш да израснеш като човек с времето и в живота. Да работят много усърдно и няма значение откъде тръгваш, можеш да постигнеш всичко в живота си. Няма значение за какво става дума. След забавния час, 7-ми Б клас отправиха пожелания към своя съученик и казаха, че винаги ще помнят този момент, в който са били съученици. Какво искаш да пожелаеш на Димитър Саватинов? Ами да печели повече състезания. Да сбъдваме щитци и всеки път да побеждава всички състезания. Искам да подаря това на вас, като подарък от нашия клас и ви пожелавам много успехи и във всичко каквото се захваните с борбата. Винаги да имате сполучлив да, много. А може и да ми го подпишете? Да. Всички. А след рисуването на Димитър предстоеше час по история и български език, в който еуфорията около новия ученик не стихна, докато той учеше с учениците си да не се бият в междучасията и да се стараят повече над уроците.